И здравейте хора, аз съм Евгат и днес ни играем на Rocket League. Компетитив 3 в 3, защото все пак да мога да обвинявам другите за нашата загуба. Ние сме професионалисти и затова ще се стайкаме като най-добрите сме. Цета. Така. Аз ще съм 2 в 1. Всичко в едно. Вратар и евентуално нападател. Не, вземи ми това, не е проблем. Ево пред мене. Така. Как ти дали тук? Мото много. Оп. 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 Пели го! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Толкова смачка ме удари. Аз помислих, че не го забавих, толкова тъпо я удари. Сета. Трябва да ви пазим резултата какъвто е. Да. Много добре подадох напред топ. Абе! Не! Не насам бе! Това не е добре, Окей, заравниха ни. Не е много. Shit. Here we go again. Надяваме се. Да, дебели атака на така. Fight! That's the wrong number! Това 100% е гъд. Аре бе, дебел! Не, аз стигна вратата вътре, защото това не е печелка. Аз стигна вратата, това е. Така. Абе, нека You piss me off. Тъбата. Пара-па-па. Дай. Не беше много добре. Може се вече. Маля, ако се бех обърнал, то беше стелител. Nope. Аз не трябваше да давам напред, знаете ли? Мале, колко съм! Опа. И аз го спасих! Това вече не се ври, не? Това тук си е... Това не е честно. Това не е честно. Ето така ще правим следващото. Да давам напред, малко съм тъпичък. После. Аре бе, дебел, ти ли ще ми вземеш това? Думата бъде.
много добра намеса. Добре, тук се разбира. Аз трябваше да съм там. Трябваше да съм там за срещу точка. Какво направи, бе? Тули... Па ясно, нали? Пусти в топката. Да, то 1 на 4 е наистина доста добре. Are you serious right now, bro? Аз съм... What were you thinking? Но съм тук. Умен. Наистина съм доста умен. Как изпуснах топката тук? Очевидно тук губим, но... Да, сигурно взели топ. Аре, Тули! Не успях. Не. And it's back to the garage. Wow! Така... Много сърчно. A few moments later. Лайка, бро. Добре, а като не снимам го правя това много добре. Окей, още една игра и приключваме. Нали? А сега отивам на врата, защото много ясно, що ще ме вземе пауърите. И че не ме вижда. Не съм един на тази вингите. Центрирай! Центрирай, бе! Просто! Добре, той ми открадна гола, каквото си говорим, аз ще да си го вкарам сам. Много лесно се оказа да вкарам. Лего то камерон дизел.
тук. Добре. Аз карах, това правим често. Тук може ли по-добре да се става? Както и да е. Кой се бъркам? Ох! Да! Мале, какъв съм? Ама какъв съм? Чамо крадам го. Браво бе, браво бе. Уф. Бъдат двама очакваме в нагър по мене в атака. Толкова тъпо се получи. Добре, това е доста добре. Оф. Добре, добре. Кога се опитах? Абе... Аз Тим! Какво става? Добре, не един път такъв бил бех. Бях на врата и само като се усилих. Но толкова добре се получи. Я започнем да снимам, евентуално ако се получи някакво. Един ме подрава на поредите, ще на поредите. Тъпто се. В принцип и това третата или вторна, да наречем поредите. И има и Civilization си. Добре бе, стига до човек. Също ще има, защото обаче от телефона ми крив! Така, защото от компютъра не ми пази сейфа. И дали тия двата епизода буквално ги снимах къде са други. Аз съм просто ама в... Да, много добро кода. Я съм орит на топката, брат. Добре бе, в последните секунди. Браво. Добре, добре се всеки.
Отново губим. Супер хубаво сме. Да. Супер сме. Надявам се видеото да ви е харесало и ще се видим в следващия епизод. Чао!